И привет хора, с един клип имаше фейл. Сега трябва да снимам по-малко от 15 минути, защото тъпия YouTube не ми дава повече да снимам от 15 минути. О мага, брат! Застреляха ме с снайпер. Бързо, че трябва да... Са вече ме ядосахте. Искам да си взема ни гранатки и ще ги унищожа. Кой са стрелят? Не снима да се фръглям в капани. Чакайте малко. Коста, пичага! Айде, бай-бай! Пистолетче, Коста. Ти докато презаредеш, аз вече те убих. Хънтърско. Какво беше? Но, джихадист, бега от мен. Не? Хора, това е много трудно нещо. Не сте на моя място или на Noob 042. Гадно. Noob 042. Браво, убихте го. Аз поне... Хора, ако не знаете къде са ви киловете и колко сте умират, при ножката и при гранатата или ако не сте така. Браво, бихте втори. Хора, те са големи. Са станало по-бързо. И хора, извинете за този малък клип. Надявам се тази поредица да ви хареса и ще качвам поне повече от нея. Най-вече на нея ще снимам, защото различно снимам, но този път снимам имам друг и за това няма да мога, както казах в графика. След като станем почивка, след училище ще да качвам редовно и това ще е 3 минути. Аз мислям 4 минути нещо. Fuck. Аз вече съм. И съм на първо място, естествено. Винаги съм. Некои не са влезнали от това, бат. Сега няма да правя простоти. Фърлям граната и бягам. Така,
покажа едно много хубаво смути. Сигурно сте гледали инстан как го е показал. Но да напиша долу в коментарите. Ще направя видео всички да разберат почти целият свят. Това вече ми е четвърта игра, Терористи Уин. От сега казвам, Коста печага, Така, извинете за телевизора, забравих да го намаля и сега не ми се трябва да не ме убият. Ох, как ме боли. Коста приятел. Идиот. Така, продължаваме. Този път ще ви покажа моята тактика, не на Noob 0426. Моята тактика е много по-спорвана, много мислех и хрумнах как да го направя. От тук гледахте да не ви убият. Тук глеждат така. Добре, браво, печаги. Тук имате чат. Аз сега ще напиша едно нещо на английски, защото... Браво, готов съм. Окей, сенд. Така, къде е това? Аз си викам, той един от нашите... Тук двама не са мужа. Не, що бъглаш? Фък. Така. Пета игра. Ще видя колко е часа. Не колко е часа, колко време стана. О май гад! Хора, поне ме издразниха и затова сега ще си го върна. Така, малко тук ще се покрия. Хора, върнах си на този, който му уби. Топ. И аз съм с моята едно, тя ще с емки, помпички, снайпер, или не тъпти. Погледни. Абе, аз ако играем с Noob 0426 ще ги разбиеме, бе. На зомби мод. Погледни, един джигитайс не могат да убият. Хора, напишете тези дали са нубове или прота.
За разлика от мен. Имате късмет, че съм аз. Така, погледнах само колко е, защото трябва да приключваме след малко. Ето тази игра и приключвам. Надявам се да не е толкова много тази игра. Те ги намерихме ги. А пак ако загина. Така, това ще от мен, хора. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако ви е харесал, дайте лайк. И чао, хора. Ще ви покажа как да се инсталирате